Здравей! Днес бих искала да си поговорим за вътрешния диалог, който всички ние водим в главите си. Тези гласове, които чуваме, обикновено са енергия, филтрирана през системата ни от убеждения и се превеждат като мисли, чувства и логика. Те могат да произлизат от негативни или от позитивни убеждения. Башар казва, че тези гласове са пет. Сега ще ги разгледаме подробно. В културата на нашата физическа личност съществуват отражения и разсъждения, които звучат като гласове. В центъра е гласът на тъй наречения неутрален наблюдател. Това са мислите, които имаш през деня, неутралните наблюдения, които може да имаш относно живота ти. Като например, я, там има човек. Или мисля да тръгна по тази улица. Или, ох, забравих, че трябва да свърша това днес. Те са като неутрален наблюдател, който записва и води подробен отчет на дневната ти активност. Този неутрален наблюдател е заобиколен от негативна и от позитивна част. Негативната част на този глас в главата ти, който съществува в това физическо вибрационно ниво, също е разделена на две части. Позитивната част също е разделена на две. Разделението е на мъжки и женски аспекти. От негативната страна, мъжкият аспект е тъй наречения критик. Това е гласът, който ти казва: не се справяш достатъчно добре. Гласът, който те осъжда, който ти казва, че не използваш потенциала си, че вечно грешиш, че не правиш правилно нещата. Тук се съдържат и онези истории, които си разказваш, всички основани на критика. Всички тези критики, които чуваш в главата си спрямо твоята важност и значимост, не са истина. Те са лъжи. Все още много хора с негативни вярвания може да си създадат преживяване за външна намеса, чувайки тези гласове, като ги определят като гласове на демони, на духове или ниски астрали. Това обаче не е истина. Това е много остаряло убеждение за начина, по който реалността работи, защото тези убеждения са възникнали по време, когато хората са възприемали реалността като нещо извън тях, като нещо случващо се някъде там. В наши дни все повече хора осъзнават, че ние сме нашата собствена реалност и няма нищо отвън, а всичко се случва вътре в нас. Моля, разбери, че този глас те лъже, за да ти даде възможност да изравниш вибрацията си с тази на истинската ти същност. От негативната страна, женският аспект се нарича измамницата. Нейният талант е да те примами, да те съблазни, да те подведе, за да направиш нещо неморално и недостойно. Като в същото време ще те убеди, че това е най-правилният начин да направиш нещо. Единственият вариант. Тук убеждението е: целта оправдава средствата. Оправдава неморални действия, като това да вземеш нещо, което не е твое, да извършиш незаконни неща, да мамиш и подвеждаш хората. И това в името на крайния резултат, който ще оправдае всички неправилни неща, които правиш по пътя, за да го постигнеш. Лесно можеш да я чуеш да ти казва: хайде, направи това или вземи онова, никой няма да разбере, всичко ще бъде наред. Това може да изглежда най-лесният начин, но понеже тази вибрация не е в синхрон с твоята истинска същност, в крайна сметка ще се окаже, че е най-тръдният път, по който ще поемеш. Тук убеждението е: пътят към ада е усеян с добри намерения. Когато чуеш гласовете, идващи от негативната страна, които се опитват да те изкушат, винаги можеш да избереш да се връщаш централната точка на неутралния наблюдател. Това ще ти позволи да промениш тези негативни вибрации в позитивни. От позитивната страна, мъжките и женските аспекти представляват позитивните родители, подкрепящият баща и грижовната майка. Тези родители са подкрепящи и поощряващи растежа и креативността ти, както и следването на истинската ти радост и вдъхновение. Те те учат на безусловна любов към себе си и творението.
Когато чуеш тези гласове, сякаш можеш да усетиш потупване по рамото за добре свършената работа. Това е енергията на любящите родители, които ти помагат да се превърнеш в зрял възрастен, изравнен с вибрацията на истинската си духовна същност. Разбери, че всички тези гласове са част от физическия ти ум, от психиката ти. Те са създадени, за да те напътстват и да ти напомнят да си позволяваш винаги да оставаш в своя център в ролята на неутрален наблюдател. Те ти дават възможността да избираш кои съобщения да получиш, кои гласове да слушаш, със знанието, че не е нужно да слушаш негативните, а винаги можеш да избираш любящите родители, с помощта на които да израснеш в осъзнат и балансиран възрастен. Тук бих искал да отворя една малка скоба за страхът от неизвестното. Този глас, който нашепва: какво ли ще стане, ако реша да направя това, което предпочитам? Какво ли ще стане, ако спра да правя нещата, които не предпочитам? Страх ли те от това, че не знаеш какво има в неизвестното? Уверявам те, че единственото, което ще намериш в неизвестното, е повече от теб самия. Защото в твоята реалност няма друг освен теб. Ти изпълваш своята реалност, защото ти си твоята реалност. Без теб физическа реалност не съществува. Разбери, че дефинициите, които имаш спрямо на известното, са това, което те плаши. Промени дефинициите си и ще видиш как постепенно неизвестното ще стане по-интересно и по-любопитно за теб. Ето затова е изключително важно да си наясно с убежденията си. Защото когато разбереш защо си определил нещо като удоволствие или като болка и промениш дефинициите си, ти моментално ще промениш мотивацията си и моментално ще промениш изборите, които правиш. Запомни, твоите убеждения създават твоята реалност. Промени убежденията си и животът ти ще се промени. Благодаря на всички, които ме вдъхновиха да направя това видео. Ще се радвам да ми споделиш опита си в коментар. Какви истории ти разказват твоите гласове? Ако имаш нужда от допълнително разяснение или помощ с прилагането на тази информация, свържи се с мен и ще се радвам да ти помогна. До скоро!